Здравейте, дами и господа! Изпращаме една доста динамична седмица, в която България получи немалко слаби оценки в важни сфери – съдебната и здравната. Факт, който със сигурност не ни предвещава по-добри дни, освен ако управляващите не направят спешно обещаните реформи. Измерваме капацитета това да се случи в Обществен парламент днес. Ето какво ще видите. Предизвикателствата пред Европейския съюз и България след победата на Сириза в Гърция. Разговор с социолога доцент Иван Чулаков. Идеите за здравна реформа през погледа на най-младия хирург доктор Любомир Пълнов. Културата на управляващите или как този важен ресор може да стане приоритет. Коментираме с известния актьор Симеон Алексиев. Трагедия или нов шанс за България без цензура. Гости адвокат Дяко Дяков и съответно Атанас Панчов, които са от градското ръководство на България без цензура. Започваме днешното предаване с едно интервю с доцент Иван Чулаков, ръководител на катедрата по социология в Пловдивски университет Паисий Хилендарски, което направихме след изборите в Гърция и убедителната победа на Сириза там. Нека да го видим. Доцент Чулаков, да започнем нашия разговор с вашия коментар за резултатите от изборите в Гърция. Виждаме какво се случва там. Дали настъпиха времена, в които популизма вече взима връх в политиката? Според мен трябва да се изчака малко, да се види какво ще бъде поведението на Сириза, защото ако забелязахте, след като еврото се срина в понеделник след изборите, вчера се възстанови. В смисъл, че Ципрас е казал, че ще сформират екип за предоговаряне на външния дълг, Международния валутен фонд си продължава подкрепата и това правителство може би няма да бъде чак такова радикално и в такъв смисъл анархистично, както изглеждаше в началото. Имаше една много статия в вестник Guardian от понеделник, която автора, който следи развитието в Греция от началото на кризата, вече четвърта година, посочва, че това е опит на гръцката компетентни, това са професионалисти, хората с професии, не средната класа, а просто експертите, които са с програмисти, икономисти, лекари, да се справят с местната олигархия. И четейки старата тия в Guardian, аз непрекъснато ми се набираха сравненията с България, като това, което казваше автора, че гръцката олигархия е много по-дълбока от българската и тя никога не е плащала данъци и при хунтата, и при Караманлис, и при следващите правителства на Папандрео, и през 90-те години, и при кризата. И всъщност има механизми да прехвърля данъчното бреме и всички разходи към тези 4 милиона там, които получават заплати, които са и които са от кризата са станали на 2 милиона и половина. Това бяха точни цифри. И всъщност това предстои да се види дали, и тъй като това е единствената партия, Сириза, която не е обвързана с олигархията, нито с парите им, нито с медиите им и не им дължи нищо. А дали наистина не е обвързана? Ами, така твърди този автор. В смисъл такъв, че тя възниква въпреки съпротивата и на друга вълна. Дали има някакъв шанс нещо да стане. Тоест ние много уроци могат да вземат от гръцката криза за България, защото нашата в България през всичките, не случайно Фили Димитров се изказа много положително и ласково за Жан Виденов, като единствено некорумпиран български председател, т.е. нито Иван Костов, нито царя, нито който и да е след това. Нали? Т.е. Виденов въведе валушния борд, Виденов затвори 16 банки. Нали? От Виденов ние не прекъсваме което и правителствена власт, тези сиви кръгови центрове на власт, за които говореше и министър председател на парламента Михаил Миков пред студентите от протеста, Ивайло Динев го описва в книгата си, когато те опънаха транспаранти, как ни ви е срам, нали, и го питат долу след това преми, когато ги завеждат охраната. Има ли центрове на власт в страната извън парламента и извън това? Казва, разбира се, че има, вие какво си мислите?
Нали? Тоест, самия предател на парламента признава, че центровете на решение в страната се вземат другаде, не в легитимно избраните органи. Говорите обаче за предишния. Ами сега същата работа. Виждате, Менда Стоянова гласува за шефа на комисията по финансов надзор. Кой стои зад Бойко Борисов? И защо поддържава тези неща? И защо ни тръгнаха, ни тече с някаква сила корупцията в Кооперативна търговска банка, кредитите, които излизат непрекъснато за Първа инвестиционна банка и така нататък. Нали? Това правителство нашето, значи ние сме в същата ситуация, няма значение дали е Папандрео, дали е Самарас, ли, кой беше, дали е Караманлис, една и съща олигархия се стои, не плаща данъци и си пълни гуща десетилетия наред. Въпросът е дали с такива популистки идеи, каквито лансира Сириза. Това не са популистки идеи, вие вижте кое му е популистката идеята, когато покрадат 20 години. Кое му е популистката? Може ли да се получи такова увеличение на доходите в една страна, която на практика финансово е много нестабилна? Може ли да се говори за предоговаряне на средствата, които бяха отпуснати от Европейския съюз в помощ на Гърция? Значи, аз за упрощаване на част от тези средства. Ако говорим за олигархия и за плутокрация, аз не съм нито левичар, нито съм анархист. Когато бяха голямата криза 2008 година, огромни пари в Англия, в тая Шотландската банка и другите Northern Rock, Северна скала и така нататък, които бяха с милиарди затънали, които са точно лоши кредити, като на кооперативна банка и на даване, нали, по някакви неясни критерии, нали, бяха възстановени с пари на данъкоплатците. И всъщност, когато имаше едно разследване на журналисти, какво се случва с менеджерите на тия банки, единственото, че жените, като ходят да купуват в Харис в скъпите магазини, чанти им са без са бели, да не си личи откъде купуват. Нищо не се помени. Тая олигархия, за която говорим, не е само в Гърция. Тя е в Англия, тя е в Германия, тя е във Франция, навсякъде. По-малка степен, защото в тези страни се наливат, в Германия индустрията работи, имаме ояждане на цялата Европейска съюз, в Австрия също. Европейска съюз не случайно се е скапала, защото имате и ни бюрократи, имате и ни елити във Франция, каква олигархия и какъв елит. И затова, примерно, хората вече десетилетия и разраства Люпен, защото се откара да се вземат мерки. Дават се едни помощи на всички тези ислямисти, други не се решават проблемите. Дали? Колко има, т.е. липсата, има огромна разлика между Съединените щати и Европа. Съединените щати вкараха банкери в затвора. В Европа нито един не влезе в затвора. И аз съм казал в друго интервю, че у финансовата олигархия в Европейския съюз много прилича на комунистическата номенклатура. Прави код сишка, безучетна и всичко да върви. И понеже економиката върви, нали, вече мои роботи работят, няма нужда да се трудят стотици хиляди хора в фабриките. А какво смятате, че ще е бъдещето на Европейския съюз? Предвид всички предизвикателства, включително и случило се в Гърция. Аз съм оптимист, защото европейци не са българи. В такъв смисъл, че той ни взехме се променями, просто хората се противляват. И това, което става в Гърция, не е толкова лошо. Бих казал аз. А сега в Гърция има два проблема. Тази същата статия на Телеграф казва, че това поведение на олигархите деморализира надолу по веригата всички. Когато в Естония или в Дания има криза, членовете на парламента се намаляват заплатите, и правителството, и всички надолу се намаляват заплатите. В Гърция, казва той, парламента продължава да живеят в лукс, докато искат хора да намаляват, да затягат коланите. Тоест, проблема в Гърция е, че не е само олигархията, която е крала, надолу има цели огромни послойки, които излязаха за няколко десетки хиляди, хиляди починали, които години наред получават пенсия. И това е груба злоупотреба. Няма значение дали си колко на какво ниво. Тоест, това са още обикновени хора. И заснеха, ако се спомни, преди две години с самолет в богати латински квартали, десетки и стотици къщи на лекари, адвокати, които се оказват, че едва ли не на помощ на безработни, толкова закъсват, с басейните вътре, с всичко. И с доходи от стотици хиляди евро и милиони евро. Но и тук политическата класа и в България живее перфектно, обяснявайки, да, че трябва ние да затягаме коланите. Може ли да направим някакъв паралел? Въпросът е, че тази олигархия в Балканите, значи тя развещава и останалите. Как се казва, Христос е казал, който е безгрешен да хвърли камък, няма невинни в тая ега. Не са плащали данъци две трети от хората. Нали? И в този смисъл всички. Проблема за Сириза е да не тръгне в, както казвате, по популизма
и да каже, ето ги, те са виновните, ние сме всички. Трябва един катарзис просто да се тръгне към решаване, разбира се, през на основа на нов обществен договор, предоговаряне на кредитите, защото, между другото, какво означават тези големи нали, кредити, които са там десетки, Гърция мисля, имаше 100 колко милиарда, нали, на първо място. Значи, тези кредити през цялото време се обслужват. Лихвите им се плащат. Тоест, тези, които са дали тези кредити, те имаше, не знам дали сте преди две седмици, една много хубава таблица, колко вземете 100 000 лева в България и в Германия. Значи в Германия, ако вземете 100 000 лева за 20 години, нали, при лихва 5%, ще платите 115 000 нещо. В България при лихва 18% за същия период, ако вземете 100 000, ще платите 384 000 лева. Три пъти и почти 4 пъти. Ето, затова ограбване става дума. Тоест в Гърция, те международните донори, които са ги дали кредитите на гърците, те вече една голяма част пари са ги получили. Добре, как тази ситуация, която сега след изборите в Гърция ще се отрази на България, смятате ли, че това може да възроди нечи популистки мечти, нечи така националистически партии? Аз бих ви отговорил с заглавието на една книга на същия Ивайло Динев, която казва «Наш ред е». Нали, наш ред е, просто надявам се това да окуражи здравите сили в българското общество. И както сега този на комисията за финансов надзор, ако продължава така да лъжи, че не е вземал пари от Румен Пашата и че нищо, че чиста вода ни напита, просто трябва да излезем, като се постопли времето, и просто трябва отново се излезе на улицата. Говорите наш ред е, може би визирайки ранобудните студенти. Всички читави здрави сили. Говори и за здравите бизнесмени, които продадаха фирмата си за 400 милиона, а не които ни ограбиха, нали, те от Телерик. Просто ред е на намаляващи читави сили в това общество да получат коража, защото не е необходимо да са много. Основната маса са пасивни и гледат си. Така че ако има една достатъчно активна, доста бойка сила, както го покажат и зелените непрекъснато, те са, зелените България са 3000 души, вижте колко неща направи. Така че това, което се случи в Гърция, би трябвало да ни окоражи, че ако подържава така, нищо не се променя. Защото и да окоръжи включително информаторския блок и други в парламента да се държат по-агресивно. Има един-двама министри, които се държат нормално в момента. Министър на здравеопазването, който може би единствено така да се държи, както трябва да се държи. И който им каза. Но на... той е пък първия, който каза на който поискаха оставката. Ами да, именно това е знака. Той, който каза на клана ДПС, че всъщност те са тумо, който трябва да бъде изрязан. И че всъщност това е една, така да се каже, лицето на политическото представяще на олигархия в страната. Изглежда ли ви стабилно управлението в България в момента на фона и на това, което се случи с взаимоотношенията с Русия, спирането на Южен поток и тази агресия, която наблюдавахме от страна на управляващите там към България? Един мой колега абсолютно с голяма увереност, едва ли, че това е списано, твърдеше, че всички тези избори, става дума за едни 2 милиарда долара или евро, не мога да спомня, от Южен поток, които като комисионни за нашия политически кръг, за да стане този. Защото всички, както казваха, Южен поток е до последно не беше ясно колко ще струва. Нали, по всички положения стана ясно, че струва поне два пъти по-скъпо, ако не е повече, отколкото ние си мислим. Не, отколкото германски е аналогичен поток там, по цената на километър, колкото беше. И всъщност договорката беше между ГЕРБ и ДПС как да се разпределят тия пари. И в този смисъл не случват на Южен поток е изключително позитивно за България. Защото това, което храни част от тая олигархия, компрадорска, както я нарича моя колега Иво Христов, точно нещо, обслужваща чужди интереси, няма значение на изток или на запад. Нали, тя, в случая на изток, тя се лиши и в този смисъл, може би, Петър Москов прах, че воплите на Местан са акт на това, че хранилката за следващи избори намалява. Не е ясно. Може би наивно. Те са доста окупани, много по-сериозни са нещата. Сега обаче можем ли да очакваме наказания от големия брат за това, което се случи с Южен поток? Какво може да се изрази едно наказание? Какво може да се изрази едно наказание? Какво ще накаже? Не знам, може би най-малкото някакви манипулации от някои близки до Русия партии в България. То винаги ги е имало. Въпрос е доколко ни се подадем и доколкото все пак да я даваме сметка, че сме страна членка на НАТО и на Европейския съюз. Тук има не само такива да идват да ни приказват. Има служби, има контрол, финансов, всякакъв. Толкова следствено не става.
И в този ред на мисли, според вас, да се върнем към основния въпрос, изглежда ли ви стабилно управлението към момента? През седмицата бившия служебен министър, професор Близнашки, каза, че ще се радва, ако управлението удържи до местните избори. Толкова кратък ли е хоризонта на това правителство? Аз би казал следното. Правителството, вярно, не е ясно какви заповеди ще получи АБВ, да кажем. От някъде, ако са обвързани от чужбина и от местни олигархически кръгови. Правите връзка, може би, между факта, че Георги Първанов беше основният инициатор на големия шлем. Първанов е аз един от най-непротивните мерахар, който корумпираше с поведението си 10 години българския политически живот, нали? Така че него нямам никакви илюзии. Тоест, ако оттам се получи да тръгне към дестабилизация, те са важен елемент с вице-премиера и така нататък, това всичко може да се случи. Но от друга страна, ако правителството прави или не прави грешки, то прави грешки. Вие виждате, че то го е страх от олигархите, опитва се да го обслужва. Много зависи поведението на тези хора, които 2013 бяха на улиците. Ако ние си мълчим през следващите години, през следващите седмици и месеци и не реагираме, и не подкрепяме, защото вътре самото правителство и в коалицията има различни, и даже самия ГЕРБ има различни тежнения, не подкрепяме тези, които са по-европейски, по-демократично, по-меритократично, да се върви към една, да се смачка най-после тази хида на юридическата система, която мачка бизнеса, не решава проблемите и която просто е една от най-големите препятствия за чуждестранните инвестиции за всичко България. Тоест тази съдебна реформа най-после костани. Нали? Ние просто ги подкрепяме тези хора. Добре дошъл. Казвам сега на известния пловдивски актьор Симеон Алексиев. С него ще говорим за политика и за театър. Добре дошли. Добре дошли. Да започнем първо с вашата оценка на политическата ситуация у нас. Прави ли ви нещо впечатление през последните дни? В последните дни се коментира много доклада на Европейската комисия. За едни е мек, за други е предупредителен, за трети и то главно заради така дълго отлаганите реформи, и то особено в съдебната система. Но според мен в момента така политиците дават някакви сигнали на надежда, че ще успеят да се консолидират, да се разберат, да проумеят, че страната ни, народа ни е над всичко, над лични, партийни, политически HB. Нещата се движат много бавно, но все пак според мен са в правилната посока. Защо смятате, че са в правилната посока? Ето други хора пък, например, твърдят, че политическата класа у нас си остава една и съща. По някакъв начин робува на определени кръгове. Ами, това е така, но разликата между двупартийно, еднопартийно и трипартийно управление някакси сега е доста по-различно. Доста хора трябва да се съобразяват с доста хора, за да могат да управляват. И това, че има толкова много различни партии в управлението, това някак си ги съпикясва, ако мога да употребя такъв израз. И даже и господин Бойко Борисов, който е такъв монологичен тип, се опитва да води диалог, да прави отстъпки, да прави компромиси. В този смисъл казвам, че се движат на добре. Въпрос обаче, тези компромиси в името на какво се правят? Дали наистина се правят в името на хората, на българите, на народа като цяло, или се правят само за определена кръг? На този етап е все още трудно да се прецени. Всички са убедени, че трябва да се правят реформи. Всички го знаем, включая и хората, но никой не иска да поеме риска и тежестта на едни реформи. Ако не се направи реформа в пенсионната система, сме загинали. Ако не се направи пенсионна реформа в съдебната система, нещата няма да тръгнат. Но явно сме оплетени в повече конци, отколкото се вижда. Имаше едно стихотворение такова на Иван Вълев.
и тези конци, с които всички сме обвързани по някакъв начин, под масата, над масата, под пода, не преча да се движим напред. Свикнали сме обаче винаги за всичко да обвиняваме политиците, тези, които обикновено са на власт. Те са в фокуса на вниманието. Дали обаче грешките не идват от самите нас, от тези, които им гласуваме доверие? Разбира се, че от самите нас. Ние сме общо взето една овчедушна нация, много лесно манипулируема и всеки ни тласка в която посока иска. А наляво, а надясно, а средата, а назад, а напред. Прост пример, реформа в БДЖ-то трябваше да се направи. И това беше разумно нещо. Изведнъж хората не искат да поемат тази тежест, скачат правителството и към мъката, еми, оп, ще направим назад, айде 40 милиона от някъде да ги измислим, да ги налеем. Които ще изгорят, е така, и после какво? Нищо. После някой ще товарни спрати, превози, да? Няма такова чудо, товарни превози в БДЖ да са на загуба. Никъде по света товарните превози не са на загуба. Това е най-евтиният превод. Тогава корабите какво да кажат? Какво мислите за пенсионната реформа и тези предложения, които се правят? Ето едно от тях през седмицата изкристализира мъжете и жените да се пенсионират след 40 години трудов стаж. Това допустимо ли е според вас? Значи трябва да се направи разграничение между отделните професии, което е много сложно. А това е задължително. Просто ние умираме като нация. Ние сме стара нация. И все повече хората, които издържат пенсионерите, ще намаляват, че стане... Аз имах един моноспектакъл, който направих преди 10 години. 10 години го играх и там имах една реплика, че ще дойде време, в България ще останат само пенсионери и политици. Няма кой да ги храни. Нито пенсионерите, нито политиците. Ако не се направи реформата, да се увеличи, за голямо съжаление, пенсионната възраст. Мисля, че и Европа прибягва на това. Аз не виждам друг начин. И по някакъв начин да се задържат младите хора да работят в България, а не да бягат. Вие работите с много млади хора. Поне в Пловдивския театър няма такъв проблем липса на млади хора, нали? Така и, и да, включително да. И в най-новата постановка, в която играете Антихрист, е на млада режисьорка, току-що завършила Витис. Да, и много млади актьори също, които току-що завършили, дойдоха и играят. Актьорите стоят тука. Просто защото нямаме толкова голям шанс като лекари, като хирурзи, като математици, като физици навън. Просто защото езика е бариера. Не, че сме по-лоши актьори от европейските или даже от американските, но езика е огромна бариера. Всеки акцент там е недопустим. Стигаме и до културата. Една сфера, която винаги е пренебрегвана за сметка на някои по-спешни нужди в държавата. Вие преди малко казахте проблема с БДЖ. Факт е, че управляващите трябваше да изкарате още 40 милиона и да налеят там. В този ред на мисли, какво се случва с драматичен театър Пловдив и факт е, че той все още е без голяма сцена след пожара и въпреки всички обещания, те не бяха никак малко от предишните, от сегашните управляващи, може би от три министерства, нали така? Не бъркам. Да. Ами, това е, за нас е много болезнена тема, просто защото аз определено смятам, че приоритетите на всички правителства от реформата насам, от демокрацията насам са дълбоко сбъркани. Защото приоритет на всяко правителство трябва да бъде културата на един народ. Ако народа не е, няма необходимата култура, никаква реформа не може да се проведе. Просто защото той е оглупял, озверял, продава се за жълти стинки и всеки може да го манипулира и да го се подиграва с него както си иска. Докато ако един човек е интелигентен, културен, той може да мисли и да преценява. А дали не е това целта, всъщност, на управляващите, на всички? Не говоря само за сегашните. Аз не съм привърженик така на нали, всемирния заговор срещу българите. Дали това е целта? Не знам. В края на краищата, нали, политиците излизат от нас. Ние си ги избираме и те са...
така още Макиавели е казал, че всеки народ си заслужава правителството. Стигаме до постановката Антихрист. Всъщност една постановка, която може би трябва да се гледа от всички българи, защото паралелите, които прави тя с сегашната ситуация, мисля, че не са малко, нали така? Ами, в никакъв случай не са малко, да, защото в Антихрист става въпрос за едно мътно време, каквото и днешното, което продължава вече 25 години. Той тогава, горе-долу, може би и повече да е продължило, когато става въпрос за падането на България под турско робство и за причините, поради което. България тогава е разпърчалосена, няма разбирателство, омраза между братя, омраза три царства, знаят, може би, и вие знаете, зрителите. Освен тези три царства, отделни деспоти, боляри в Родопите, в Перник, Средец, София, се управляват като самостоятелни владетели и поради тези причини ересите, разбира се, които са. Намирате ли нещо общо в тази ситуация и сегашната ситуация? Ами, как да не намираме? То е същото. Че ние все по-малко се разбираме. Аз затова казвам, че казах преди малко, че някакси качели на добре бърват нещата, защото някакви партии, които на пръв поглед са несъвместими, изведнъж намерих общ език, което е много важно. За мен поне. Да намериш общ език не между двама души, а между 4-5, които мислят различно. Това е изключително важно. Ние до сега нищо. А и продължаваме да се движим така. Ние сме 2000 души съсловия, няма в България. Сутринта или с нощи пак чета някакви изказвания, тоя срещу тоя, он е срещу другия, злоба, ненавист, омраза, комплекси се избиват. Как да вървим напред? А на какво се дължи тази омраза помежду ни? Защото тя е факт. Виждаме, че сега протести навънка няма, както беше, да кажем, преди една-две години. Но пък въпреки това, някакси не се чувстваме по-сплотени, не се обичаме. Защо? Ами... Тогава го отдавахме на напрежението политическото. Ами сега... Напрежението е вътре в нас, то е непрекъснато. Ние, положение на 25 години, бяхме подложени на един непрекъснат стрес, на едно непрекъснато напрежение. И дори политиците сега, ако въобще те могат да го свършат, трябва да положат огромни усилия, за да успокоят хората. А хората ще се успокоят, когато видят някаква надеждица, когато видят, че утре пък може би ще бъде малко по-добре. И защото нито пазара ни е пазар, нито икономиката ни е икономика, алчността е болестта, може би, на 20 век, дано 21 век да отшуми. И колкото и човек да има, иска все повече да има, тя е основната си пия за човека, като дух. Да завършим с вашите чисто творчески планове от тук нататък, след Антихрист и след Сакол от Велур. Оф, Антихрист, аз играя патриарх Евтимий, който е една изключителна личност. Ето, това е също парадокс. Патриарх Евтимий е велика личност. Той организира цялата съпротива на българите, свестните българи, защитава Търново. Иван Шишман напуска Търново, бяга като молец и като мишка се скрие и народа прави песен за Иван Шишман. От кога се, мила моя майна, което няма нищо общо с истината, за патриарх Евтимий няма нищо. Патриарх Евтимий умира в Бачково и малко хора знаят, че 53-та година му намират мощите и тогавашните управляващи комунистите казват, ами ние се съмняваме, ще ги пратим в Москва, за да ги изследва, защото там е великите изследователи. И до ден днешен мощите на патриарх Евтимий ги няма. Допада ви тази роля? Ами да, той е изключителна фигура. Добре, а след това? Някакви нови амбиции, планове? Сега това исках да кажа, да, че сега искам да
почина поне един месец и да спя. Беше много изморително, много тежко. Защото много сложен материал. Добре, благодаря ви много за това участие. Пожелаваме ви успех ясна в вас. Тази роля и на постановката, защото наистина си заслужава да се види тези зрители, които не са я гледали, да заповядат. Ние се радваме на зрителски интерес много в Пловдивския театър. Така е, да. Ние имаме 500 000 зрители близо. Повече отколкото Ботев и Локомотив Пловдив събират на стадионите. Да не ми се обидят футболистите. Добре, благодаря ви. А ние продължаваме след секунди с политика. Ще бъде интересно, затова останете с нас. Добре дошли, казвам сега на Атанас Панчов и адвокат Дяко Дяков. Те са от градското ръководство на България без цензура. Партията, която през последните седмици се раздира така от скандали и от твърдения, че структурите масово напускат партията и се вливат в други партийни организации, в случая Лидер. Да започнем обаче първо с добре дошли. Добър ден. Добър ден. През тази седмица дадохте специална пресконференция в връзка с твърденията, че има сериозен отлив от България без цензура и по-конкретно тук в Пловдив. Докъде всъщност стигнаха нещата и наистина ли партията на Николай Бареков остава без членска маса? Адвокат Дяков? Тези неща са силно преувеличени. Доколкото има информация, има напуснали трима души, председател на район Западен и зам-председател на район Централен. Ние сме в добра кондиция. Използвам тази трибуна, която ми давате, да благодарим на всички наши членове и симпатизанти, които гласуваха за България без цензура. В Пловдив имаме един изключително добър резултат, близо 9000 гласа. Но с него избрахте депутатката Анна Барекова. С него спечелихме мандат, който ние заслужавахме, тъй като това е родния град на Николай Бареков. Постигнахме един добър резултат, отчитаме го това като след изборите. Що се отнася до Анна Барекова? Да. За съжаление се получи по този начин, че България без цензура в момента няма представител в Народното събрание. Било заради грешка, било заради умишлен вод. Вече това подлежи на допълнително изяснение все още. Успяхте ли да се срещнете с госпожа Баракова? Тъй като и там имаше така доста голяма сага, вие канихте на срещи, тя пък ви обвиняваше. Жалкото е, че Анна Баракова още преди да се е сформирало Народното събрание, реши да напусне България без цензура, което е изключително неморално и некоректно спрямо всички членове и симпатизанти на България без цензура. Все пак те се гласували, се избрали и редно беше тя да представлява партията в парламента, но явно тя избра по-прагматичния, по-лесния начин, по-безличния към настоящия момент, да бъде част от управляващата коалиция. И в момента реално тя не е ясно кой представлява. Но видимо, че е един от слабите и народни представители, без нито едно изказване, без участие в комисии. Явно така ще бъде и до края. И не представлява нашите избиратели. Факт. Така е. И тя може би го знае това нещо много добре. Както каза господин Дяков, още преди да се сформира това народно събрание, тя обяви на другия ден, едва ли не след самите избори, че ще напуска партията. Това говори за няколко неща, без да бъдем абсолютно сигурни, разбира се, но че или предварително е имало нагласа това нещо да се случи по този начин, или в самата изборна нощ е била обработена по определен начин от определени хора. Но не това е най-важното. Аз бих казал, че някакси спрямо нашата партия и България без цензура в последната една година, особено след европейските избори, се забелязва една тенденция на отношение и от страна на медиите, и от страна на партиите, всички партии едва ли не, се обявиха против България без цензура и се използва всеки един повод, дори един човек да напусне, да се гръмко да се това да се обяснява, че едва ли не България без цензура се разпада.
Разбира се... А не е ли вярното? Разбира се, че не е приятно. Дори един човек да напусне, ние сме били заедно с тези хора, заедно сме тръгнали по една идея да защитаваме, да устояваме и естествено, че всеки един човек е важен за нашата партия, но в края на краищата една млада партия има различни хора, които идват по различни така вътрешни усещания. Дали е само идея или нещо друго, това всеки един от тях може би ще трябва да се отговори сам или поне да го обяви. Разбира се, че не е приятно да бъдеш опозиция, да бъдеш хулен от всички противни партии, всички партии в пространството и да устояваш някакви ценности, които си защитил пред избирателите. И в този смисъл бих казал, че нашите избиратели са хора, които желаяха и желаят промяна в нашата държава. На всички е ясно, на всички партии е ясно, че България не върви по правилния път на развитие, особено след като надеждите на всички българи бяха след промените и влизането в Европейския съюз. Това нещо стана факт още 2007 година, но вече 7 години ние виждаме, че България върви все по-надолу и по-надолу. Дали се шанс на много така правителства, които и на мнозинства, които дойдоха с голяма надежда, че ще извършат реформи, че ще направят промени в съответните области на, и на икономика, и на обществено така, политически живот, но в край на краищата се вижда, че това нещо не става. Не беше ли обаче логично да се стигне до тук, до една такава ситуация, като си има предвид в каква коалиция влезе България без цензура и всъщност вие на какво разчитахте, когато тръгвахте по общ път с партия лидер? Между другото, още от самото начало нашите членове бяха силно резервирани спрямо тази коалиция, тъй като знаем, че партия лидер, аз се определя не толкова като политически субект, а по-скоро като бизнес организация. Николай Бреков и ние също отчитаме това като силна грешка. Коалицията с партия лидер. Но пък, тъй като при такива бизнес организации, при тях няма принципи, при тях се набляга повече на прагматиката. И както виждате в момента, партия лидер всячески се опитва да бъде към, да се интегрира към управляващата коалиция, което за нас е крайно неприемливо, тъй като по този начин те предават интересите на своите господаватели. Благодарение на нас партия лидер е представена в парламента, тъй като всички знаем, че партия лидер има обществена подкрепа около 1%. Те никога не са били членове на български парламент, както но, знаете. Така ли е, че знаете приказките и мненията за България без цензура? Казват, ето сега парите секнаха и в един момент всичко се разпада. А кое точно се разпада? В случая тези, които твърдят, че България без цензура се разпада. Парите свършиха и всички напускат. Значи вие сама може да се отговорите на въпроса, преди малко точно това исках да акцентирам, че това, че няколко човека са напуснали, за съжаление, депутати, хора, които наистина са избрани от избирателите на България без цензура и на, да защитават определени принципи и идеи, напуснаха, но в парламента се вижда къде около кой се обединяват в момента. Значи те се обединяват около една, както каза адвокат Дяков, около една бизнес формация, лидер. Твърди се, разбира се, най-различни становища, че дори се твърди, че и господин Христо Ковачки лично е намесен при тяхното така тяхната мимикрия и в залитане в към лидер. Добре, кажете, истина ли това, което се твърди, че всъщност сега вече Николай Бареков, като не разполага с този голям финансов ресурс, Любен Дилов син, съответно партията на Ковачки, всичко си отива от него, всичко се отдръпва. Така ли е действително, вижте хората, които тук на местно ниво, включително провеждахте избори, знаете с какъв финансов ресурс сте разполагали преди и сега? Обяснете се какво става въпрос, за да може наистина проблема да излезем с, извън рамките на инсинуациите. Проблема да с парите факти. Силно се експонира според мен. Ние никой не сме разполагали с сериозни финансови средства. Специално за Пловдив кампанията ни беше платена от Николай Бареков, както и аз, тъй като бях втори в листата. Така че прекалено много се преекспонира тази тема. Що се отнася до напускането на народни представители,
Вижте, самия парламент към настоящия момент показва, че в него съществува една безпринципна коалиция между, ние ги изброяваме, около 6 партии. Включително не е нормално според нас в едно дясно правителство да има представителите на лява партия, примерно както АБВ. Не е нормално сегашното правителство да се подкрепя по важни законопроекти с гласовете на Движението за права и свободи. Според нас това е крайно неприемливо и крайно неморално спрямо всички избиратели. То не само партньорите на ГЕРБ. Реално, гласуват друга партия. Реално българският парламент липсва опозиционност. А това е основен принцип на парламентаризма като цяло. Ние се опитваме да бъдем опозиция на сегашната политическа система. Това така беше зародена България без цензура точно преди една година. И ние считаме, че в Пловдив няма от какво се срамува. Ние направихме една много силна кампания с много силни тези. Може би на момент сме допускали някои кадрови грешки, примерно както Сани Баракова, но като цяло в Пловдив ние стоим много добре организационно. Нямаме никакъв отлив на членска маса. Те първо ще откриваме нови офиси и клубна база в град Пловдив и се готвим за местните избори. Като казахте местните избори, през тази седмица обявихте, или по-скоро лидера на младежите от България без цензура, обявихте, че ще се явявате самостоятелно на изборите в Пловдив. Това е урока, който научихме на базата на тези избори, които отминаха, имам предвид европейските и парламентарните. Знаете какво се случи с нашата коалиция с ВМРО, в последствие с лидер. Ние считаме, че България без цензура следва да поеме по свой собствен път, тъй като ние имаме самочувствието и потенциала да излъчим качествени кандидатури. Само ви напомням, че в Пловдив имахме една от най-силните листи в цялата страна. Имахме професори, математици, юристи, икономисти. Тоест, ние имаме самочувството да излъчим качествена листа за общински съветници и, по мое мнение, задължително да имаме и кандидат за кмет. А около каква личност ще се обедините? Казвате кандидат за кмет, но при тази кадрова грешка, която допуснахте на парламентарния вод, как ще подбирате кандидата ви за кмет и съответно листата за общински съветници, така че да не се окаже накрая, че след изборите някой е припознал друго пространство? Ами виждате, наистина кадрова грешка случая с Аня Баракова, но пак ви казвам, останалите членове на листата за парламентарните избори бяха много честни, читави, достойни, известни пловдивчани. Така че аз не се съмнявам, че ние ще имаме една много силна листа, която да предложим на пловдивчани, съм сигурен, че те ще ни припознаят пак като носители на промяната, тъй като ние сме нова партия и дори да допускаме някои кадрови и политически грешки, включително и нашия лидер, ние няма от какво да се срамуваме. Ние никога не сме били във властта, не сме управлявали, не сме били министри, така че не носим отговорност за всички тези неща, които се случват в държавата, включително и към настоящия момент. Господин Панчов, за вас, коя е идеалната фигура за кмет? На какви изисквания трябва да отговаря най-малко? Вижте, това е интересен въпрос. Тук не става въпрос какво смятам аз. По-скоро е важно пловдивчани какво смятат. И аз мисля, че ще има голям разнообразие от личности, които ще се състезават. И вече пловдивчанина е един интелигентен човек, прагматичен и мисля, че ще оцени по достоинство кандидатите, които ще се явят на състезанието на местните избори. Но потвърждавам думите на адвокат Дяков, че България без цензура ще има свой кандидат, поне на този етап така смятаме, и ще се постараем да излъчим един силен кандидат и силна листа за общински съветници. И разчитаме, че наистина до кампанията и по време на кампанията ще имаме многократни срещи и с пловдивчани, и с структурите, и хората ще имат възможност да избират. Имате ли вече нещо по-конкретно? Така, оглеждате ли се за личност, която наистина може да привлече вниманието на пловдивчани? Задаваме този въпрос, тъй като излиза едно ново проучване на Alpha Research, според което интересът към местните избори на хората вече нараства, въпреки че до самите избори ни делят повече от половин година. Според мен е крайно рано в момента да се дискутират каквито и да е номинации и кандидатури за местните избори,
Да, местните избори са най-близко до хората, до техните проблеми, свързано с улици, с общинско здравеопазване, ако щете. Но според нас е крайно рано в момента да се дискутират каквито и да има. Както виждате, останалите политически партии също нямат яснота и кандидатури за кмет, примерно, на Пловдив, освен кандидатурата на Патриотичен фронт, която да, е обявена. Останалите партии все още запазват мълчание. Според мен това е нормално. Може би лятото ще стане ясно кои ще бъдат кандидатурите, включително на България без цензура за местните избори. Вие твърдо ще останете в партията поне до местните избори, и двамата ви питам, тъй като и двамата подадохте оставки, когато се случи този скандал с Анна Баракова. Подарахме оставката, тъй като това беше най-моралното. Искахме да покажем, че ние носим основната отговорност за това недоразумение, което се случи, за съжаление, точно в град Пловдив. По принцип, всеки един избор е момент на равносметка за всеки един член, за всеки един председател на структура. На този етап ние се опитваме да съхраним партията, да изградим структури там, където вече няма такива, за да можем вече плавно пролета да стартираме неформално нашата кампания за местните избори и вече лятото да излезем с конкретни кандидатури за районни кметове, за листа за общински съветници и за кмет на град Пловдив. Господин Панчов, ви? Аз искам, преди да не бягам от въпроса, разбира се, но ми се струва, че дори може да се каже, че тази нагласа или пък бутане на хората за мисленето им към местните избори са важно нещо, но в държавата ни предстоят до местните избори много важни неща, които би трябвало да се случат и не мисля ще да отклоняваме вниманието на българския народ и на хората от това, което правителството и сегашното мнозинство би трябвало да свършат. И ние като така или иначе парламентарно представена партия с депутатите, които са в парламентарната група, ще следим отблизо действията на управляващите и ще даваме и нашите предложения, така че да защитим интересите на нашите избиратели. Ето, вчера така дойде доклада от Европейския съюз. Виждате, споменават си конкретни имена и конкретни пак забележки в области, които от много години се повтарят едни и същи. Опитите на правителството да заяви, че ще извършва реформи в определени области, отново продължават едно добро от миналото, от по-предишното правителство на господин Бойко Борисов, опит и грешка и връщане отново назад в действията. Така беше и с пенсионната реформа, макар че аз не бих казал, че това е въобще някакво предложение за пенсионна реформа. Ти първо ще имам предложение до март месец, предстои да разберем. Това, което се предлага, въобще не е реформа и грешно е да се казва реформа. Както и реформа в БДЖ, това не е реформа. Да извършиш съкрещения и спиране на влаковете, това не е реформа. Трябва да има първо един много задълбочен анализ и тогава да се предлагат тези действия, защото най-лесното да съкратиш хора, да съкратиш влакове и оттам нататък това е за сметка на българския народ и на така. Българските граждани. Благодаря ви за това участие. Надявам се пак да ни гостувате и да продължим темата включително и за местните избори. Предполагам, че следващите месеци ще бъдат доста горещи в вашата организация, от гледна точка на номинации и на подредба на листи, нали така? Да. За това ще запазнем правото да ви поканим отново. Благодаря ви за това участие. Ние продължаваме сега след секунди с най-младия хирург в Пловдив. Ще говорим с него за здравеопазване, за реформата и за всички идеи, които се въртят в главата на здравния министър. Добре дошъл, казвам сега на доктор Любомир Паунов. Той е един от младите лекари на България, който реши да остане в страната, вместо да приеме доста по-примамливи оферти за работа в чужбина. Работи във втора хирургическа клиника в университетска болница Свети Георги в Пловдив. Стана известен преди може би година с факта, че най-младия хирург в страната. Сега
преди да започнем предаването, уточнихме, че вече най-младия хирург само за Пловдив, нали така? Ставаше въпрос, да, за най-младия асистент по хирургия. Това беше актуално, може, миналата година. Вече нямаме представа да се надяваме, че има и вече още по-млади асистенти, които са по останалите университети в страната. И че да, че те са в собствената си държава, а не някъде да, навън и далеч. Да, това е факт, който трябва да бъде адмириран определено. Поканихме ви, за да тестваме идеите на здравния министър, доктор Петър Москов, за здравна реформа. Между впрочем, реформа, която, така по мое мнение поне, се очаква не само от пациентите и от лекарите като цяло, но най-вече от младите лекари, тези, които може би искат наистина да продължат реализацията си тук в страната, но на този етап нямат възможност по чисто икономически причини. Така, нека първо да започне малко по-далеч, ако има възможност. Това са неща, които ще ги кажа сега и преди време съм ги казвал също. Като цяло, цялата система на здравеопазване, последните 25 или може би вече 26 години, всяка година се надяваме, че ще тръгне нагоре, а тя всъщност се върви надолу. От зле, още по-назле. Впрочем, нека аз само тук смятам, да допълним да, за нашите слушам. Зрители да припомним, че тази седмица излезе един здравен индекс, който тества здравните системи в страните от Европейския съюз. Според този здравен индекс, здравеопазването в България продължава да е на изключително лошо ниво. Ние сме на 30-то място от общо 37 изследвани държави. Това е абсолютно логично на основната база на състоянието, както казахме, на системата на здравеопазване. Точно това исках да кажа. Аз мисля, че всички лекари, независимо дали от лекарското съсловие или останалите хора, които са вътре в системата на здравеопазване, независимо и от това дали се занимават активно с политика или не, всеки знае основните решения на този сложен въпрос, така да кажем. Но все си мисля последните 25 години, както политиците, а пък и така и всички нас, които сме свързани в една или друга степен, просто явно или нямахме, така да го наречем, необходимият и достатъчен интерес, или просто и не искахме толкова, може би, тази реформа да се случи. Сега, относно, нека вече по-конкретно да отговорим за най-младите лекари, които в момента ти първа завършват университети. Виждате ли в тези идеи на здравния министър и в управленската програма, която касае здравеопазването, нещо положително за младите лекари? Общо взето всичките стратегии, закони, които се създаваха, които се изменяха, включително и този, по-скоро имат един пожелателен характер, така да кажем. Все още нищо ясно не се вижда, дори и да има някакви по-ясни цели, така да кажем, които са описани. Времето ще покаже дали този път наистина те ще се осъществат или отново просто ще се останат като едни цели с пожелателен характер, както казахме. Основно да се спрем това, което искат младите хора, младите лекари. Аз съм също един от тях. Първо, нека да започнем с този доста красноречив факт, че около 80% от лекарите, които завършват медицинския университет, след това веднага бягат в други страни. По-точният процент около 76, ако не се лъжи, но от всеки 5 човека, между 3 и 4, напускат пределите на страната. Това, разбира се, е един много негативен факт, както за съответният лекар, защото първото, което е той тук бяга от собствената среда, от собствените, от близките, от неговите приятели. Но също това е един много лош факт и за самата страна като цяло, защото знаем, че един млад лекар, за да завърши, по принцип, неговото обучение е около 10 пъти по-скъпо, отколкото обучението на един студент от някакъв друг университет. Това са все пак и пари, които са дадени от нашата страна. И разбира се, това оказва и едно негативно влияние на съответното здравеопазване, защото то просто се си губи един изучен кадър. Така е, да. И всъщност хвърля национален ресурс. Защо основно бягат младите хора? Първото, което те тук не намират не намират първото добри условия и не намират и никаква сигурност също така. Един лекар, който е завършил медицински университет,
За разлика от много други университети, ти си длъжен всеки ден да ходиш на упражнения, лекции, ти трябва да ги посещаваш и де-факто няма как да започнеш и някаква работа, която да ти носи допълнителни доходи. И изведнъж става така, че ти завършваш медицинския университет, започваш вече да си търсиш работа, където да започнеш евентуално и да специализираш. Първо, което е, в повечето случаи нямаш възможността да специализираш това, което искаш. Отделен е фактът, че нямаш възможността и да работиш, може би, там, където искаш. Освен това, дори да започнеш вече някаква специализация, каквато и да била, или месечната заплата, така да го наречем, която се дава, тя е нещо от сорта на минималната заплата, или дори още по-абсурдния факт, че специализацията трябва да си я заплащаш изцяло ти. Това е още един от поредните абсурди, който стана. Мисля, че предишната година за първи път. И де-факто накрая става, че един лекар учи 10-11 години, без изобщо да е започнал да взима доходи. Това е само един от аспектите, но той е също основен. Както казах, другите, които са важни също, че всички млади лекари, които сега завършват медицинският университет, те просто нямат сигурност. Добре, какво? Нямат сигурност, а пък и съответно в момента е изключително вредна, лоша самата среда, в която се работи. Виждаме абсурдните ситуации за нападение над лекари. А това е още един допълнителен фактор, който отново, според мен, е напълно умишлено и целенасочено, може да кажем, че се насъди последните няколко години. И ще кажа защо... Вие имали ли сте такива по-конфликтни ситуации с пациенти сега, или с близки на пациентите? Сега, от моят скромен стаж от една година и 4-5 месеца, все още чак такива конфликти, които са описани по телевизия, съм нямал. И все пак искрено се надявам, че няма и да имам. Но смисъл, като цяло, самите изводи, които се правят, че хората стават, хората са все по-озлобени, все по... изнервени. Основната причина, може би, това е все пак и в момента, и в условията на живот. Добре. Се намираме в доста тежката среда. Имате възможност да кажете нещо на здравния министър? Какво ще бъде то? Това, което искам да кажа на здравния министър, пък и като цяло на всички хора, които се занимават, всички политици, които се занимават с различни аспекти от сферата на здравеопазване, първото, както казах, аз мисля, те имат идеи ясни. Това са умни, интелигентни хора. На тях им е абсолютно ясно. Те са изцяло в час, дори така да кажем, нещата, които трябва да се случат, за да почне да върви здравеопазването нагоре. Просто това наистина, което го мислят, тези неща, които се знаят, да почнат вече да се изпълняват. А не всичко да бъде, както казахме, създаваме стратегии, закони, изменяме ги. Разбира се, винаги един и негативен ефект винаги играе ролята на смяната на едно правителство с друго. Защото винаги, дори да има някакви идеи за някакви стъпки, които да се правят в правилната посока, винаги, когато дойде едно ново правителство, поради една или някаква друга причина, винаги тези стъпки, които до сега вече са направени, или някъде се захвърлят на страна, или в повече случаи дори всичко се започва отново. Това е също един много, много грешен подход, който казвам, за нас, младите лекари особено, няма значение кое е това пресо, което е на власт. За нас е важно наистина нещо да започне да се случва. Одобрявате ли поправките в Закона за здравното осигуряване, що се касае до здравно неосигурените лица? Нека тук да припомним на нашите зрители, тази седмица правителството прие поправките в този закон, според които поправки здравно неосигурените ще имат възможност или по-скоро срок от 6 месеца да възстановят съответно сумата, която дължат за здравни осигуровки. Ако не, те ще плащат, ако им се наложи да постъпят в болница, сумата от възникването на здравното осигуряване до този момент. Справедливо ли е според вас това и така ли трябва да се реши проблема с неплащащите здравни осигуровки? Аз още преди около една година някъде бях казал, че един от основните фактори, които са довели до сегашното състояние с здравеопазването, е това, че здравното осигуряване просто той дори се води задължително, от голяма част от хората никой не си плаща здравните вноски. Така или иначе, някакво решение трябва да има. В случая ми е малко трудно да определя дали това е най-правилното решение, и то причината е следната. Няма как някой човек, който до сега не си е плащал здравни осигуровки, или
който примерно работи за 500 лева на месец, ти да го накараш, отиди да платиш няколко хиляди лева, иначе няма да те оперираме. Това нещо като цяло, ако живеем в може би в друга страна, ще бъде някакво адекватно решение, но точно в нашата страна, за мен това не ми се струва от най-разумното и мисля, че скоро време това ще се разбере. Колкото и да ми се иска, аз казах, един от основните фактори, които могат евентуално в някакъв положителен аспект да повлияят на здравеопазването, това е точното задължителното здравно осигуряване, но все още не знам дали това е най-правилният сега, начин. То няма той сега е задължително, но не се осигурява. Примерно както има в други страни. Отиваш годината да си заплащаш примерно годишния данък, да го кажем къде си заплащаш данъка, трябва да се осигуриш, ако не си се осигурил. Сега също е задължително, но хора не се осигуряват. Както всеки е дължен да си заплаща съответния данък за жилище за автомобил, нали, тук никой не става въпрос, искаш ли или не. Така, да. Така, примерно, трябва да стане според мен и със здравеопазването също. Но това означава да има и по-строги санкции за тези, които не го правят. То, ако няма строги санкции, както е сега, няма как да се накарат пациентите и всички хора, пациенти, лекари, цялото съсловие, няма как да се накарат да си ги заплащат. Ние вече се убедихме, че явно за да се случи нещо в нашата страна, трябва да има и някакви санкции. Така е, да. Тъй като българина разбира тогава, когато нещата станат сериозни. Иначе да, трудно могат да се прокарат идеите и мерките. Изкушавам се да завършим нашия разговор с това. Още ли смятате да останете в България? Да. Предишния път, когато ни гостувахте, бяхте категоричен, но сега след толкова време... Все още съм толкова категоричен, дори и още по-категоричен. Независимо, че съм вече малко по-навлезнал и навътре с цялата система, така да кажем. Аз отново смятам, че всеки човек, който си е, който си отговорен сам за себе си, има шанса да даде нещо и от него, да помогне да се оправи цялата тази ситуация в здравеопазването, която вече се надяваме толкова години, както казахме. Също така, не за първи път ще споделя следният факт, че тук смятам, че имаме една изключителна база за обучение, която е на доста високо ниво. Имаме един изключителен екип от специалисти, от които имаш доста голяма възможност и шанс да се изучиш, а това е един от основните фактори, евентуално след това и на всеки лекар за неговото съвършенстване като експерт, ако можем да го кажем, защото това е най-важното. Всеки човек трябва да бъде сам по себе си експерт. Завършваме наистина оптимистично от днешното предаване с вашите думи. Все пак да не забравяме, че не само лоши неща се случват в страната ни, но и хубави. Всъщност доктор Пълнов е един от тези примери. Благодаря ви за това благодаря участие. Благодаря ви за поканата и да се надяваме и до скорошни до нови срещи. Имаше още доста неща, които не успяхме да си ги изкажем, с евентуално за новите реформи на здравеопазване, но пък можем да се надяваме. Нека да видим сега следващите месеци как ще започнат. Ще ви поканим отново. Тогава вече още по-конкретно да говорим. Благодаря ви за това участие. Остана накрая да си пожелаем приятна вечер и спокойни почивни дни. Не пропускайте и следващата ни среща, а до тогава останете с DCTV.